Съоръжението беше открито на официална церемония, на която председателят на съвета на Федерацията на Федералното събрание на Русия, Валентина Матвиенко, разбива в борда на традиционната бутилка за шампанско. Конструкцията на ледоразбивача позволява да се използва както в арктически води, така и в устията на полярни реки. Може да се използва за тегляне на буксир на съдове и други плаващи съоръжения през ледове и чисти води, да оказва помощ да изпълнява спасителни дейности. Ледоразбивачът Арктика ще бъде задвижван на основата на пара, произвеждана от два ядрени реактора от ново поколение, специално разработени за този плавателен съд. Съоръжението е с внушителни характеристики. Дължината му достига над 173 метра, ширина 34 метра, височина повече от 15 метра, максимална ледопроходимост 2,8 метра, предвиден срок на работа 40 години и численост на екипажа 75 човека. Основният район за работа на ядрения ледоразбивач ще бъдат западните части на Арктика в Баренцово, Печорско и Карско море. Името на плавателния съд идва от легендарния ледоразбивач Арктика, който е и първият в историята достигнал Северния полюс.